Здравейте, казвам се Борислав Бориславов и днес ще ви покажа връх Исполин, който е изключително лесен за изкачване и след това ще ви покажа как се стига до него. Нашата разходка започва от местността Озана, по-точно хижа Озана, а началото на пътеката е 100 метра след нея. Половината от маршрута е през горска пътека, а другата половина е на открито под черен път. Първо ще се качиме на десния връх, за който ще стане дума след малко, и след това до връх Исполин. Гледайки го тук на картата, се създава впечатлението, че десният връх е малко по-висок от самия връх Исполин, обаче идвайки от Озана, се създава пък впечатлението, че връх Исполин е много по-висок от десният връх. Качвайки се горе, виждаме, че те са на едно ниво, но реално връх Исполин е около 3 метра по-висок от други. А за него в сайта на хижа Озана пише, че се казва връх Бакаджик, но официалното му име е Малък Исполин. Ако останете до края, ще разберете откъде знам. Ето го и самият връх Исполин. Той е висок 1524 метра. Пътеката до тук е много приятна. Върви се около 3 км и 300 метра, а общата деневилация е около 300 метра. През цялото време е плавно изкачване, на едно-две места има малко по-стръмно, но то е за съвсем кратко. Тук се намираме в самото сърце на България, защото в Озана е географският и център. Самата местност Озана е зимен курорт, има 8 писти и влекове, но е много подходящо и за летен туризъм, има много хижи и хотели. Намира се на 22 км от Габрово, а от там минава и популярният туристически маршрут Ком Емине, който идва от запад през масивът Триглав и хижа Мазалат и продължава на изток към Шипченски проход и връх Хаджи Димитър. Като интересното тук е, че връх Хаджи Димитър се казва така от 1942 година, но и до ден днешен е известен със старото си име Бузлуджа. И разбира се, всеки знае огромният рушащ се монумент, направен там. А сега, докато се летиме, ще ви покажа и по-интересните неща, които се виждат. Най-интересното според мен е връх Шипка и паметникът на свободата, който е на него. Те са доста близко и се виждат много добре с просто око. Малко по-страни е Бузлуджа, но за да видите паметника добре, ви трябва бинокъл. Но все пак се вижда пилона как стърчи. В подножието на планината е град Шипка. Съвсем в далечината е Казанлък, но него може да не го видите с просто око. А тук по-близкото е Шейнов. А малките върхове, отпред които ни закриват гледките, са съответно Чифут и Тузлата. Разбира се, най-красивата гледка е към язовир Копринка. От дясната страна на язовира има доста населени места, най-известното от тях е Павел Баня, но е чак е там в далечината. Като за 1500 метра височина, гледката е доста задоволителна. Природата в целия район е доста впечатляваща, а въздухът е доста чист. А като споменахме за въздух, се сещам, че трябва да си вземете ветровка, защото тук почти винаги дух. Дори и долу в Озана да не духа, пак си вземете якито, защото най-вероятно горе ще дух. А ето го още веднъж и масивът Триглав. А така изглежда местността Озана от високо. Това е връх Исполин. А точно под него се вижда черния път, който води между двата върха. Както виждате, и към двата има по-малко изкачване нагоре.
А сега дойде време да кажем и как се стига до там. Както вече споменах, местността Озана е на 22 км от Габрово. Пътят до там е сравнително добър, но след като влезнете в самата местност, табелки има най-вече за пистите и за някои от хотелите. Затова е най-добре в навигацията да напишете хижа Озана, не я има там, като може да паркирате там или 100 метра след нея има още един импровизиран паркинг за около 10 на коли. Точно от този паркинг започва и началото на пътеката. Снимал съм ви някои части от пътя, за да придобиете представа за него. А ето тук е отбивката за самата хижа Озана. В случая я подминаваме и паркираме на паркинга, който е малко след нея. След като паркирате, се тръгва по-широката пътека нагоре през гората. Няма отбивки, няма как да се загубите. Изкачването е доста плавно и приятно, но за всеки случай си взимаме щеките. А щом излезнете от гората, веднага отдясно има една беседка, която малко прилича на заслон. Точно пред нас е връх Исполин, а както вече споменах, от тази гледна точка той изглежда доста по-висок от десни. Тук са заградили и с нещо като ограда въже, но тя се откача и може да минат. А има и участъци, които стават за тичане. А малко под върха започват и панорамните гледки. Ние ще се качиме и на двата върха, защото разстоянието между тях първо е много малко и второ от десния връх само се вижда целият язовир Копринка. От самия връх Исполин не се вижда, част от него се закрива. Ето я и панорамата, която ще видите след като се качите на десния връх. Ето я и пътеката към самия връх Исполин, а щом се качиме горе, освен панорамната гледка, има и кръст с ликовете на Васил Левски и Христо Ботев, а също така има и едно малко колелце, което показва на коя посока какво има. На него пише, че самия връх Исполин е висок 1523,4 метра, а съседният връх е малък Исполин, който е висок 1520 метра. В момента надписите на него са доста изтрити, но аз намерих стара снимка. Надявам се и този път да съм ви бил полезен и приятна разходка!